има няколко въпроса около тази голяма иначе амбиция на главния прокурор да се превърне в лидер на политическа партия. Първо това, че неговата идеология явно е изградена на играта пак антистатуко. Но някак си точно тази идеология беше изчерпана и породи кризата, на която станахме свидетели. Играта антистатукво не е модерния вариант. Още повече той играе по-скоро срещу всички политически партии по моделът. Той според мен е вдъхновен от операция Чисти ръце в Италия на времето, когато наистина тази операция на прокурора разбива целият партиен модел в Италия. Това е свръхамбициозно и до някъде е деградивно. Той влиза в... заявява се като политик-консерватор, говори като политик-консерватор, но всъщност, доколкото разбираме, ще разчита на някакъв радикален вод на избирателя. И националистичен. И националистичен. Но национализма отива в дясното. Модерният национализъм би отивал на един консервативен политик. Но радикализма, който той ни предлага, мисля, че тази ниша вече е заета от Възраждане. Те са срещу цялостния модел.